Пак е... Меките са, Мариан, че супер са пак. Не чакам Ирка да я снима и ще я нападам. Сърцето ли са тук? Нападайте, защото правя клипче. Миналата неделя някаква приятелка, която има вила на Диканица, са ходили там по хълмовете и събрали трънки, гологини и шипки. И си е направила... Аз правя клип, после ще се чува. Клип си направи? Да. Не, ще го махнеш. Това нещо, как може да се... Какво е направила от плодовете, ти казвам? Ами както се прави шипковото вино, с вода и захар, но 3 вида плод. Ау, супер. Това има много ароматно нещо ще бъде. Буба каза, че е гадно, обаче ще го пие, защото е полезно. Викам, Бубо, ти нещо не си направила както трябва. Жалко, че тези плодчета не са сладки. Марианче, Нямат аромат, значи, нямат сладост. аз отдалечавам, ще снимаш мене и като спираш клипа или тука, но ето стоп пише. Или пауза, махни само ето пръста, вече ти е там.